Ето каква е причината някои материи да дразнят кожата. 5 разлики, които никой не ти казва. Първи минус при полиестерната изкуствена материя. Не дишаща, усеща се като да спиш под найлон. Памучна материя. Дишаща, позволява циркулация на въздуха. Не запарва и не запотява. Втори минус при изкуствената материя. Задържа миризми, с времето пожълтява и губи мекотата си. Памучната материя не задържа миризми и запазва мекотата и цветовете си дори и с многократна употреба. Трети минус. Дразни кожата и води до алергии. Памучната материя е подходяща за хора с чувствителна кожа. Четвърти минус при полиестерната материя. Прави статично електричество, не електризира се и шуми на допир. Памучната материя е мека и приятна, дори и след години употреба. Не шуми при допир. Пети минус за полиестера. Не се препоръчва от дерматолози за продължителен контакт с кожата, особено по време на сън. Памучната материя е мека и приятна на допир. Подходяща е за хора с алергия и чувствителна кожа. Напиши ни в коментар ти какво предпочиташ – памучната или изкуствената материя.